Здравейте, приятели! Понеделник е. Вчера не качих клип, за което се извинявам. Все още съм аматьор. Искам... Имам три теми в главата, в които искам да поговорим за тях. Започваме с първата, която не е много хубава. Както виждате на снимките, три от най-големите имена в българския футбол. Нашите герои от 1994 година. В рамките на седмица и половина, две и повече се диагнозирах с едни от най-тежките болести. По този случай искам да пожелая успех на всичките и искам да знаят, че просто ние сме с тях. Няма просто лески или цеска, има просто и човешки животи. Пред човешките животи майката природа всичките са безсилни. Затова нека просто се молим за тях. Надяваме се всичко да е наред. Преди малко видях, че жената на Любо Пенев е поставила просто малко айбанче, в което ще можете да направите така, че да донейтните, по-скоро да дарите, извинявам се за английския, да дарите пари за Любо Пенев. Разбрах, че Стилян е подготвил 300 000 евро, в които е поел цялото му лечение, но въпреки това ние сме хора и сме длъжни да помогнем с каквото можем на тези велики хора, които са дали много на нашата нация. Живота винаги е пред това, което се случва в нашата страна, но също така втората тема, по която искам да поговорим е ситуацията в нашата държава. Както виждаме, целият народ просто е излязъл и е почнал да протестира спрямо това, което се случва в нашата родина. Не съм в нашата родина вече година, за което повечето каза, че не мога да изказвам мнение, но поради тези хора, които са във властта и поради други лични причини не се намирам в нашата страна. Надявам се най-накрая да може да ги бутнем от там, откъдето са и да спрат с тази мафия, която продължава вече толкова време. Не разбирам защо и как продължават да става това нещо. Също така днес ми стана малко кофти, като видях, че от цяла България постват за този протест и всички се борят спрямо тези прасета, извинявам се за думите, прасета и свине, които са в парламента и разрушават нашите животи постоянно. А в нашия малък град никой нищо не споделя, никой нищо не прави. Навсякъде хората са излезли и правят нещо, а ние просто седиме. Знам, че Петрич е град държава, където всеки реагира по него си начин и всеки един е подобен на всеки един. Днес ми излязоха няколко поста от това, че почва да правят водопровод в Карнало, село до Петрич, което е малко банално при положение това, което се случва в нашата държава. Ти да вземеш общински кредит 20 милиона и да дадеш за има-няма километър водопровод без асфалтиране 700 хиляди. Опитват се да ни замажат очите и както виждам в нашия град се получава, което за съжаление не трябва да бъде така. И не искам да е така, защото не знам. Не знам какво ще става. По принцип е много тегаво така, като остават нещата. Надявам се да се събудят хората отдолу, защото те крадат. В крайна сметка в момента сме на 25 години. След 4, 5, 10, 15 години ние ще бъдем на положението на нашите родители. И ще ни бъде много тежко, без значение имаш собствен бизнес или нямаш собствен бизнес.
Така че надявам се хората да се събудят. Също така станаха някои промени в футболния клуб Белайсца, които са просто скандални. Решения на кмета, доста пари пране, за което пълен дори не мога да го опиша. И третата тема, по която искам да отворя малко така да говоря по нея е музиката. Може би единственото спасение на голяма част от поколенията. Днес един певец, мога да кажа геймър преди, го следя може би от 15 години. Преди беше Пикпук, Васето, сега Андон. Изкара една много хубава песен, за която просто я слушате на бакграунда. Надявам се да си я пуснете и в YouTube. Наистина много хубава песен, която заслужава да се отдаде почет, защото се излати много чувства в нея и също така е редно да покаже малко респект към хората, които творят, защото въпреки всичко те са хора и ако не ги подкрепим в цяла Европа, ако трябва да бъда честен, музиката се купува. Те я правят и я споделят в YouTube. Не взимат пари от това нещо. И всеки един ги обвинява с това, че спонсорират казина и такива неща. Аз също не съм против това нещо, но след като държавата ни е така устроена и сме байганевци, не може да си позволим да дарим едно левче за този труд, който е хвърлен. Първо да се направи една песен, второ да се направи клип, да отделиш време. Може би е редно да бъде така. Наистина се надявам в най-скоро време нещата в нашата родина да се оправят, защото има доста млади и талантливи хора, които заслужават тази крачка към по-доброто. Затова, ако не за вас, ако не за нас, за вашите деца, защото е нужно след време да им дадем някакъв старт. Не е нужно да бъдат в тази кражба, която правят в момента. Не е нужно да се забърква в такива неща, в които се забъркваме ние. Защото всеки един в момента преминава през своя собствена битка и е нужно просто да направим малко или много, така че да успеем да им осигурим малко бъдеще. Надявам се всичко да е наред с всеки един от вас, който гледа тези видеа и дано ситуацията се оправи с нашата родина. Също така вашите семейства бъдат добре. Моите приятели, говорим си с някой не. За всички да пожелавам да бъдат живи и здрави. Радвам се и благодаря на Бог. Най-вече, че предпазва моето семейство и за това, че ми показва правилния път, по който трябва да тръгна, за да започнем малко да се лекуваме. Благодаря ви, че отворихте линка, за да проследите клипа. Надявам се в скоро време да започна да качвам наистина константно, защото това е мечта, която не трябва да бъде изпускана. И мечтите са единственото нещо, което не могат да ни вземат. Пожелавам ви лека вечер, приятна и успешна седмица и до неделя.